So I'm here where Mud Volleyball is supposed to be. It's over that way. We've got the first two teams, one of them canceled, and so those guys, the Mud Garitas over there, won. And the next two teams are ready to play, I think. So let me show you all the field. So that is the Mud Volleyball field. It is good and muddy, and we've got duct tape that people can tape their shoes. We've got these wonderful tension cords to mark the play area. We've got a nice puddle of mud, as well as an active garden hose spraying mist on the one side. The score will be kept over here. Woo! I stepped in mud. Wonderful. And that is not coming off soon. Over there is my tripod recording setup here. Except it goes really high. Well, let me get it all the way up for you. So, this is the tripod, and it goes all the way up there. I'm going to show you my setup. And that's the game! I'm filming.
I have not uploaded this video on Friday with Mud Volleyball. It is Saturday for me currently, and I'm just starting to edit Friday in Mud Volleyball and see if they're going to be two separate videos or just one. On the topic of Mud Volleyball, I was not just a photographer. I ended up duct taping my shoes as the photographer, and then I ended up playing and losing. But it was fun. I got taken down into the mud by Team International, by K-Dog, and I ended up wearing Oliver's shirt, as well as, speaking of Oliver's shirt, hang on. This is Oliver's shirt, alright? It is currently in a bath of chemicals to get rid of all of the dirt and mud from Mud Volleyball, right? It is at the white parts brown, and the lighting does not do this justice, but it is, I'd say, ruined. So, this is Mom's concoction here to see if we can fix Oliver's shirt. And at some point, I'm gonna get my green RHA shirt back, hopefully. Hi. So, oh my. So, basically, I'm gonna sit down and do justice to Friday, and finish editing and uploading the videos. So I'll see you in the next video, guys. Bye. Is this a baby? Да, излиза. Huh? Yeah. Значи иска яко търкане. Цял ден седи в този препарат. Има шанс. Да видим друго кафяво петно, което... Ето това, например, е кафяво, не? Да. Помните, не правите такива глупости. Тук другия път ще дам ти да търкаш. Излизи. Добре. Но с това стейн ремувала работи. Значи трябва едно по едно петната да ги карам, така да свърш. Ето бъжъл, виж го насрано. Насрано. Да. Особено те с по-големи бедни тели петна. Ще са голямо търкани. Утре пак. Една седмица може да се изпере. Продължавам така да търкам. Първите водикли бяха черни. Ужас. Знам. Аз като бях в фитнес салона, там на душа, направо хвазах с дрехите вътре, пуснах водата и кафяво течеше. Но то съвсем се е попило навсякъде. Да. Тази вода се чуда какъв час ще бъде накрая. Виж това какво е, виждаш? Да. Ох, аз се чуда другите, дето с такива бузи. Там по ние правилно. Същия модел. Видях всички с такива бузи, ама тия перални нам нещо няма се изпират. Ако ще ги хвърлят сигурно. Ще ги питам, какво стана. Питай ги, защото аз не се вярвам. Гледай. Да, да. Това е пак светла кал. То беше съвсем черно. Ага. И първото с маменката търка и без да мъркаш. Имаше един такъв, такава приказка за войниците в казармата. Търкай, търкай, без да мъркаш. Се лъскат обувките. Ага. Малко излизи. Ще ме измъчиш, че с твоите глупости, дето правите. Ще не мислите, че после трябва да се изчисти. Това е нова буза. Днес къде же казах на Герда и тя вика, че не накиснеш хубаво да седи. Да какво ще е кисна? Цяла нощ ще е кисна, праса на ръка. Правях сега вече, това е в стейн ремувал, кой уж маха ликета. Тя ще махне ликетата, ще ми махне кожата от ръцете. Ще видиш накрая майка ти, кога ги вземаш има пак. Що са се... Излиза би? Да. Аз с... такова с... ръкавица не мога да работя.
сега тук престанало. Ай, ще изляза героиня. Смей ми се, ти смей ми се. Нова боза не искам да я фърлям. А тези стари обувки? За буклука ли са? И тях ли така ще ги търкам? Не, за буклука ли са? Да ги хвърлям ли? Ми те каза, не вече го взема. Аз загубих едно от подстелките. Знаеш, какво ще направим сега? Сега ще го разгледаме. Ще разгледаме един къде са белите мотиви. Да. Какво става? И в крайна сметка не да изцитим. Защото ще излязат и други места. Благодаря да се види. Ей, ластик имам на ръката си. И какво от това? Да ми помага, я да видим. Не ти помага ластика. Ето тук виждаш ли, те с кафелите. Сега първо да видим отдолу. Тук има. Баш често тези големи ти слезаха. Тук има. Ух, какъв шум, все едно гума. Гума, тя вече са... Ето виж какво стават. Уй. Това е градно. Значи тук вече трябва сега в горната част покрай да минете. Това е много голямо. Голямо лекел само. Това ще покажеш на приятелите си? Да. Как се честите така да правят? И ще приведа твоето... Трябва да им занесеш леген. И препарати. И препарати. Ще преведа всички твоите приказки. Правете повече така лица. Излезе бе. Да. Не правете, защото е много работа. Не правете. Да. А, че... На другата страна. Така ти е дясната ръка. Тук няма дяло. Кремишницата. Ай, това добре. Next part. Next part. Значи, колкото и да засилни препаратите, без търкане не става. Така може само в перални абсурд. Слъжте, както я сложих, така я извадих. Трябва да си с Power Washer да пробваме. С сапун в Power Washer, нали си има такъв настройка? Стига толкова. Стига толкова от камерата. Виж, съответи ги правят мисля. Виж, виж в камерата. Виж от камерата тук. Разликата. Все пак е още по-тъмно от това. В камерата. И защото е мокро. Е, добре. Защото е мокро. Иначе какво беше? Ама че чакай сега. Беше, чакай малко сега. Виж, това неговото е повече в синьо, твоето е повече в бяло. Да. Виждаш ли? Повече в синьо е. Я да има другата страна. Да се повече в бяло. Знаеш защо? Що както правят бузите... Както е дошъл плата, бе. Не, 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 не. Не както дошъл плата. Това го правят с химикали. Слагат боята, това е, значи, от по-външния вид. И това е от по-вътрешния вид. И просто слагат химикалите с алкохол. Ага, така става. Като цвет и дърпа боя. А утре ще я поизчиста още малко. Виж, тук има. Тук иска. Това си лечи, че е много. Да. Значи... О, Боже Господи, гледай как става. Ще я поизчиста, аз няма да се изложим. Се надявам.